напускаме това място, хора, преди да са ни хванали. Леле, майко, леле. Това са матка и ви почват и дърпат. О, гигант! Здравейте, твичери! Вдъхновен от Нарния и от забраните на генерала, реших да потърся една тайна река, която ми бяха казали за нея в Килера. Така че отиваме в тайния килер на Twitch Fishing, който тъй много да изненади. Първата рибка. Те. Ай, връщай. Я държи. Стия, стия. Жестоки тръни, хора. Минаваме през няма такава местност. То не е имало един път с Марто риболов да идеме някъде като хората. Я държа това. Това става пръв, това пише. На блесна или на воблер? Урод не е земен. Намерихме най-огромната боболечка, която има водна в България. Оказва се, че това е някакъв привнесен вид. Някаква нилска дървеница. Била е забелязана в Марица и нейното ухапване причинява адска болка. Има един лудак, дето ходи по диви места и му дават да се хапе боболечки и казва, че ухапването от такава боболечка е най... размърда се! Е най-якото, което някога е получавал. Видът е достига до 10 см, тази така като гледам даже е бебе. Може би е наполовина, сигурно е 5-6 см, представете си още толкова. В Кипър ги гледали като домашни любимци, понеже ядяли риби, жаби и други такива работа. Това е чудовище, с което не искате да си имате работа или да ви ожили. Виждам, че тук има хобот, отзад се подава едно като жило, но мисля, че жили от тук. Нямам никаква представа точно за какво, но това прочетохме, че в България вече са били забелязани, въпреки че са много редки тези изроди. Сега ще ви пусна клипа как реве буквално от болка, като го ухапва това насекомо. If you guys come across a giant water bug in the wild, don't try to pick it up. Виждате какво е? А който харесва хлебарки, това е някакъв найтмер за него. Добре, твичери, продължаваме с рибово. Беше ме ухапа. Просто е ставак. Тая пръчка я носиме, защото миналия път ни нападнаха яки кучета тука и заради това сме си взели бухалка. А за какво ги взех тия бутуши? Идеха, ма, така му че. Стига, ма. Е, така се избелка. Стига, ма, да. Така, е, пак, е там на края на Вирч. Друга варианта е някакъв парцал. Хора, само да ви кажа, че замириса яко на свинарници. Марто преди години е бил тука и са го гонили прасета. Не диви, ама полудиви хора. Такива от тия черните, домашните, но черни. И май, майко, как мирише на лайна тука. Тук са някакви катуни, хора. Не съм сигурен, че бих дошъл сам тук. Не знам дали виждате какво се случва. Къде са прасета? Ага. Тие ли прасета са ви гонили? Некои черни бяха, ние ми да. Батко, това са по 200 кила прасет. Моля, тия са по 500 мм. Мислиш ли? А, не бе, помня, че е 3 метра бажа и се пара. Слушно, това е пълно. Напускаме това място, хора, преди да са ни хванали. Леле, майко, леле, майко. Това е поне 200 кила. Как и да го гледате, ето кило ли са ви гонили? На тия отзаде. Майко, това отзаде, гледай го, фу. То два пъти колко това бе, брато. А ние са били изцяло черни. Да, ето виж, онова задното, дето е такова. Майко, да, сиво и черно.
Мамо, това задното е огромно, бе, братле. Огромно. Еми, виж го, това е силно 200 кг, братле. Знаеш какво е, само е така и почват и дърпат дънките и само хо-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 хо. Прасетата, кое? Са те гонили и сте хапали ли? Е, тука, да. Верно ли? Питай котсо, да виж. Стига. Ма те сигурно са 100 прасета нагоре. Аре, стига. Ма къв е тоя катун с толкова прасета, бе? Не знам, е някакъв свинарник, че то надолу е мазал, бе. От прасета ли? Да, то надолу беше лютен и събата. И само с котото снизаме от тази по едно време, само чувам как шляпат някакви стъпки, бе, обръщаме се. И сигурно 40-50 прасета, бе, тия така групитът момче идват и направо е така да гризат за дънките. Да, бе. А те де факто прасета могат да ти щупат и кости, човек, да, то е по-опасно от кучето. Да, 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 Пичва. Гледал ли си в Гепи? Гледал. Къде ги хвърлят прасетите? Е, гледай хладилник. Отново сме на брутално място. Ще е интересно. Останете до края и не забравяйте да се абонирате. Ще посещаваме това място и друг път. Не съм сигурен дали ще се върна в катуна с прасетата. Обаче сега ще видим какво ще направим с пастърите и може да направим още една част тук. Намерихме огромен клон, който е пълен с кърлежи хора, ще стъпваме много внимателно. Тук я го дигниме, да не сме в тревата. Ако се чудите къде се множат кърлежите... Гледайте тук как изглеждат. Хиляди са. Бегай от тук с тия. Гадовете. Еви лаймска болест на квадрат. Цялото дърво беше пълно преди малко, сега като го обърнахме имаше още. И сега като напече хора ще... Пълно с тях, така че внимайте, ако излизате навън. Хора, вижте какво открихме тук що. Мега сандвич, който стои от есента от щуките, може би е на 6-7 месеца. А бяха вкусни, аз ги помня, това беше като бяхме на Враца за щуки, братле, преди година и половина. Продава се в Twitch Fishing канала 10 лева, начална цена, пичува. Който хване по-малко риби, ще изяде този сандвич. Приемаш ли челенджа, Марто? Марто ще лови на стръп, аз на силикони. Значи почва да дадеш сандвича. Направо да го почвам от сега. Защо нямаше риба? Пусни телефон. Не дей, поне това не дей. Познайте какво се случи току-що. Камъка на тежа. Подхлъзнах се. Паднах, не го заснях и... Тук поне има малко. Обусам на Марто различните чорапи да не ме хапат кърлежи. Тук съм мокър, целия. Ето това бутуш има малко повече. Нецензурните думи ги изпуснах. Продължаваме надолу, видим в тази джунгла ще има ли риба, няма ли. За сега хора нямаме почти никакъв успех, а тук със сигурност не е стъпал човешки крак, някаква зверска джунгла е. Но нямаме за сега риба. Така беше и миналия път и хванахме една голяма на неочаквано малко място. Надявам се и този път да се случи така и да успеем с нещо да ви зарадваме. А не само си чупим краката по тия чукари тук. Идеята е, ще слезем още по-надолу, там дето са огромните паднали дървета. И ще ги потърсим вече по-надолу, ако намерим някакви хубави вирове. Но иначе имаше брутални вирове, както видяхте, но не и риби. Марто пропадна тука. Имаше капан. Стой, бе! Така ми се стига 90 кг. Директно те връщам. Ето хора, при изкачването максимума 171 прединфарктно състояние съм бил. И продължаваме риболова на друго място и с друга въдица тото.
Ох, хванах я. Хванах я на метеорчето, хора. Хубава пастръвка. Дай ще я дигна от тук. Ей, Ана. Хубав пастръв. Хубава пастръвка, хора. Доста добре. Доста добре. Видях я няколко пъти как се блесна. Трябваше малко по-отдолу да се сложа воблер. Връщаме това прекрасно рибе във водата, но не там откъдето я извадихме, а малко по-нагоре, за да не оплаши, ако има други. Сега правим още един опит. Е тук в бързата вода да видим какво ще се случи. По-отдалече. Това беше брутален удар. Чака ван с кръцна, хора. Чака ван с кръцна и се откачи. Не знам дали я видяхте как скочи над водата. За съжаление няма да повтори, защото така се набоде. С неподходяща пръчка съм помежду другото и може би заради това се откачат. Куките са наред. Много хубава риба. По-добра от предишната. Гигант! Гигант, хора, гигант! Вижте откъде я хванах. Уха, тая е гигант. Уха! Вижте откъде я лепнах. Найс, тая хубава рибка. Е там до оня камък беше. Прехвърлих тръбата и задържах над тръбата. О, за тая река това е много добро парче. Много добро парче е за тая река това. Уоу! Малко се поумори и се пробвам да я дигна, защото не нося кеп естествено. Как изпляска, е точно е до оня камък стоеше, хора. Прехвърлих тая тръба, остави го долу, тичина го два пъти и заби. Охохохохохо. Я да я видим. О, красавица. Мисля, че се е хванала доста добре. За тука е супер риба. Хоп, имаме я. Имаме я. Имаме. Охохохо. Това е супер риба, хора. Супер риба. Правиме веднага едно селфи. Хъмбека е с сменени куки, защото големите го обичат. А, вижте какво е станало тук от въртенето. Е така може, ако се превърти още няколко пъти и да ви избяга с куката. Случва се, защото са доста въртеливи тия пастъри. Но съм сложил морски куки, за да не могат да ги огъват. Случвало ми се е доста по-големи от тази да ги изправят. Продължавам. Ако искате да гледате още клипа от Тайния килер, не забравяйте да се абонирате за канала и натиснете долу subscribe бутона. Хайде, до следващия път!